Слава на Господа. Спрете микрофоните, ако ще. Микрофони спрете. Слава на Господа. Днеска темата, върху която ще разсъждаваме от Божие Слово, основният стих е Коринтяни 10 глава 13 стих. Темата ми е: изпитанията винаги имат изходен път. Ще кажа, това е важно да го знаем, защото понякога преминава през типа изпитания и изказване на Божие, това е на върху мене, ама това нещо няма край и понякога наистина човек понякога се обесърчава. Но Словото Божие ни дава ясна представа, че този, който допуска изпитанията, той винаги промисли и за изходния път. Ще има много примери от Стария от Новия Завет, ще видите наистина как това категория е вярно. В Коринтяни 10:13 се казва така: никой изпитание не ви е посилно, освен това, което може да носи човек. Обаче Бог е верен, който няма да ви остави да бъдете изпитани повече, колкото е силата, но заедно с изпитанията ще даде изходния път, така щото да може да го издържите. Значи не казва, че няма да е изпитание, не казва, че няма да има изходен път. Значи трябва да разберем, че реално са такива, които са според Словото Божие. И когато искаме да се разберем по-дълго как да издържим и какво да правим, ще винаги Словото Божие ни дава пример с първата църква. Първата църква е тази църква, която Бог създаде тогава на 50 лица. И вие от тази църква виждаме човек, които се случваха за много кратко време, станаха много неща, но те винаги имаше едва ли не плавно разбиране как да реагираха, ако могат на изпитанията, на всичко останало. Началото, когато събираха на 50 за Петър проповядва, Словото Божие казва така, че в началото, че взема проповед, поравят 3000 човека. Събираха за постоянство, като Словото Божие казва, и Бог прибавяше, Бог правеше чудеса знамения. И Словото Божие и всеки ден прикараха единодушно в храма и разпаха хляб по къщи и приема храна с радост при съдече. Всеки ден, вижте какво става всеки ден. Това е говори за някаква голяма близост между хората и Бог. Търсиха наистина. Тези хора също са работили. Имали своите семейства, имали своите работи. Но тези хора намираха време, в което да бъдат заедно, събрани в името на Господа, да бъдат заедно и наистина Бог е този, който ги благославяше. И каза така: като хвалиха Бога и печелиха благовестието на всички люди, а Господ всеки им прибавяше към сърцето на някой спасяга. Виждате, хвалиха Господа, хората около тях прославяха Бога пред това, който виждаха, и Господ прибавяше. Сега, разбира се, това началото, да малко по-късно, знаете, когато стане едно чудо, един куд човек, Бог го изцели, и тогава началото ще бяха наистина приятно изненадани, но малко по-късно хванаха Петър и Йоан, двамата от апостолите, и казаха: че ми прави всичко това нещо, и започнаха изпитанията. Биха ги, вкараха ги в затвора, и там даже когато ги биха, той имаше един умен човек, мъдър човек, Гамалил, казва: внимайте какво правите. Ако това учение, което говорят тези хора, не е от Бога, то ще отпадне със времето. Но ако от Бога, внимавайте да се окажете и богопротивник. Това е много силно дума. Богопротивник. Кой човек може да стане срещу Бога? И тогава, като чуха тия думи, какво правиха? Виж сега. Те послушаха Гамалил и като повикаха апостолите, биха ги, заръчаха да не говорят на своето име и постраха. Значи биха ги, казаха: почнаха да говорят, се заминавайте. И какво направиха? Вижте. А те се отидаха 8 дена възрадвани, за дето се достоиха да претърпят опознането си своето име. И ние не престанаха да получават, да благословят и храми по къщи с Христос. Виждаме сега, първата църква, виждаме силата на единство между Бога и църквата, ако е така. Имаше големи изпитания. Сега беше с камъни, после и други хора опиват. Но никой не можеше да спре благовестието. Никой не може да спре. Може да избие всички, но благата винаги не върши. Значи да положи. Сега, в 7 глава, знаете, убиха Стефан, който си той говори на чужди за други богове, изкараха го на града, имаха спрятети аргументи, имаха причина. Какво направиха? Като изласкаха от града, хвърляха камъни върху него. И светите сложиха дрехите при него на един момък на име Савел. И хвърляха камък върху Стефана, който призоваваше Бога Христа, казвайки: Господи, се прими духа ми. И като коленичи, извика съвсем глас: Господи, нещо този грях, и като решава да спа. А в Словото Божие им мисли колко много хора имаше, които претърпяха толкова тежки неща. После, знаете, апостол Павел преди да повярва в Господи, той беше един от яростни гонители на църквата. Обаче, тези хора, които се разбягаха тогава, след като стана гонението, тези хора просто не бягаха. Всеки река си:
Тези хора разпространяха благовестието. Така беше и Филип, така бяха и всичко останали. Чакам тези неща. Понякога човек, когато наистина търси причина да не върши някаква работа, да не търси аргументи. Сега казва, времето е лошо, но сега дали ще повярват хората, дали няма да повярват. И понякога човек, стои в своя комфорт, не иска да се разлезе с това, което има. Не иска едва не да отделя време за Бога, да отиде да каже някога. И почва, ама той няма да вярва в Господа, ама той не става, ама аз нямам думи, вижте. Апостолите бяха, защото бъде сега, неграмотни, неоки ревари. Ама тези хора и боядаха, и обърнаха света. И си казах много пъти, добре, ако тези бяха грамотни, какво ще стане? Фарисеите и книжници даха всичко закона, обаче той не ти при тях. Той при тези, защо? Тези хора нямаха сърце за Господа. Те Словото Божие в Коринтия ще казаха, това, което Бог иска, те, които са Него, е да бъдат верни. Сега ние виждаме нещата в върхност отвънка, Бог види нещата вътре в нас. И тези апостоли, те прикараха най-големи изпитания. И Петър, и Яков, и Йоан, всички останали. Бяха постоянно пред изпитания, но продължаха напред с Господа и нищо нямаше така сила, която да ги спре. И ако видим Словото Божие, Деяния 21-22, самия Павел и Сила, когато създаваха общества, създаваха църкви и тогава се върнаха обратно по същата, да ги пригидат всички и им казаха така, през много скърби ще преминем да отидем в Божие царство. През много скърби. Някой ще казва, защо трябва да не вижте, понякога се проповядва една църква, която не е близка църква. И при Господа, там ще бъдеш само цвете рози. Ще бъдеш толкова хубаво, само благословение, само чакай. Това не е Христовата църква. Христовата църква е тази, която ще премине през това нещо. Ще има и благословение, ще има и скърби, ще има радост, ще има и скръб и плач. Това е християнство. Но важното е, че в пътя, който сме тръгнали, ние сме сами. Бог е с нас. И в Словото Божие каза, ако Бог е към вас, кой ще против вас? Самият Христос, когато ги подлъчи за времето, когато ще отиде, той ги каза, не се безпокойте, не се притеснявайте. Той знаеше, че когато ще отиде, той най-добре знаеше какво ще стане с цялата църква. И каза, няма да се случи, ще спати духа си, и спати Святия Дух, който да ги подкрепя, да им помага. Сега, в Деяния 12 глава, тук това е основният пасаж, в който ще разсъждаваме днеска, тук се става да бъде нашия персонаж, тук е апостол Петър. И Словото Божие казва така, малко по-рано Петър беше отишъл при Корнилий, да Бог го прати, тогава Корнилий отиде с Корнилий заедно се. Говориха там, Корнилий повярва, че него си много повярва. Така че това беше момент, в който Бог разкина Петър, че не само евреите, но и езичниците също са отворени към тази блага вест. И така, че и те имат нужда от Христос. И тогава те го укоряха малко Петър, защото тя при тях. Но той каза, кой съм аз да решавам кой може и кой не може. И мисля, той им открих какво става и те ще разбраха истината. Но каза така, около това време, цар Ирод простя ръцете си да притесни някой от църквата. Цар Ирод, вижте, това е властта. И кои бяха тези някой от църквата? Петър и Яков и Йоан бяха лидерите на църквата. Искам да кажа, че дяволът винаги атакува лидерите. Ще кажа защо? Когато лидерът е съборен, отдолу поле се разбягат. Когато лидерът си здраво, води хората към истината. Ще кажам тези неща, вижте, важно е да крепим, да се молим и за друг да се подкрепим един други. Но защото се нуждаем един друг. Тук няма значение кой е. Дали някой да се подкрепи, всички Господа, и следваме Господа. И целта на дявола е именно да почне да обезкуражава, да всява неверие, смут в реалистите. И той именно чрез изпитанията, чрез скърбите, обаче Словото Божие казва така. Какво направи, вижте, Яков сега, извинете, Ирод, какво направи? Уби с меч Йоановия брат Яков, един от апостолите. Ирод го уби с меч. И после каза така. И като видя, че беше угодно на идиотите, той при това улови и Петър. Другия. Значи Петър и Яков и Йоан, те бяха стълбовете на църквата, стълбовете. И точно тези стълбове, виждаме, те са точно атакувани. И сега ще го стася. Това беше президент на безкласите и хлябове. И като го хвана, хвърли го в тъмница и предаде го на 4 четворки войници. Смятайте, 16 войника пазят Петър, той е бързан там. На фалата и там го стоят и 16 войника пазят като някой голям убиец престъпник. Но виж какво става сега. Който да пази, когато си в Бога, никой не може да пази. Бог може да те освободи, Бог може да направи каквото иска. И това стана сега, че тук на практика стана така. И
4/4 войници да го вардят с намерение да го извади пред людите, подине Паската. Смятате, че като отмине Паската, кой си каже, ще изкарам Петър сега, да доставя удоволствие на хората там, които се радваха на убийството на Яков. И тук каза така. И така, те върнаха Петър в тъмницата, а църквата пренасяше пред Бога усърдна молитва за него. Виждаме тук за ярки контраст. Сега, тъмницата, Петър е варден от 16 човека. Църквата стои в една стаечка, една група хора и се молят на Бога. И аз искам да кажа, че кои бяха по-силни за вас, според мен? Тези войници или тези, които се молеха? Тези, които се молиха, бяха по-силни. Знаете защо? Защото този, на който се молиха, той беше най-силният, той беше силен. Онези разчитаха на войните умения, а другите разчитаха на Бога. И вижте, когато нашето плане е Бога, Словото Божие казва, никой, който оплава на Бога, не ще се посрами. Сега ще има тази страна, какво случи сега. И каза, Яков беше убит с камъни, а Петър в затвора. Това бяха именно апостолите, лидерите на църквата. И Словото Божие казва, църквата пренасяше пред Бога усърдна молитва. От този пасаж ще видим колко е важна молитвата. Молитвата не е само да кажем се суета, само за работа бързам, да 5 минути да кажа 5 приказки, Господи така, айде убихме номера. Това не е молитва. Молитва дойдеш при Бога. Не говориш часове. Не се дойдеш при Бога като твой небесен баща. Но се поклониш. Да имаш време с Него. Аз не говоря за време. Колко време. Бог те води. Да имаш време, което наистина да общуваш с Него. Да се потопиш Неговото присъствие. Представете си, ето ви си много тази родители. А ако твоето дойде при тебе, само така, дай петля и заминава. Ще кажа, чакай. Аз пари ще ги дам, няма проблем. Но искам да прегръна, искам да сон, искам да усетя ми размати, искам да чувствам. А ако ние да при Бога само при като консумация, може да искаме ти, представете си за какво говорим. Даже аз лично да кажа, има моменти, в които съм само така вкъщи, сега молитва, така, даже нямам много думи. Просто стоя и прибъдвам. И така ми е хубаво. Защото само, че стоя в името на Господа. Понякога думите може да са малки, понякога сърците няма кой да кажеш, имаш тега в сърцете. Но мъчинки там пред Бога. Бог преди всичко. Важно е да има време с Бога прекараме, виждам. Чул съм много хора казват така, няма време за Бога, няма време за молитва. Добре, ти нямаш време за Бога, но Бог има време за тебе. Бог ти дава живот, дава ти здраве, дава ти хляба, дава ти въздуха, всичко дава Бог. А ти нямаш време да кажеш, Боже, благодаря ти. И за жалост, вижте, понякога така се мисля, хората, които отиват от тази земя и живеят, наистина много тях ще съжаляват, ще кажат, Господи, ти си ми дал на мен толкова унин живот, толкова пъти си ме благословил, толкова пъти съм осъществил живота си. А аз не ти отделих момента, в който да кажа, прости ме. Това е страшно. Сега, днеска Бог разсили времената, защото Бог каза, ще иска да спрят повече хора. Обаче въпросът е, че тези, които са решили да живеят за земя, не ги вълнуват. И винаги в църквата е една шепа хора. Самия Исус, бидейки там около него имаше многохилно множество, той го каза, не бой се, мало става. Той знаеш кои ще вярват, нямаш кой да го почитаеме. Той знаеш кой има всеки на сърцето си, няма някой нужда да му казва. И сега, Словото Божие каза, голяма сила има усърдната молитва на праведния. Ще прочетем два псалма тук сега за насърчение. Псалом 34 казва така. Псалом 34:15. Очите на Господа са върху праведните и ушите върху техния вик. Сега, когато говори очите, има така, някой питат, добре, колко очи има Бог, колко уши има Бог, да види да чуе. Сега, Бог понякога говори с човешки изрази, да може да разберем. Сега, това говори, че всичко е под него контрол. Това се нарича на гръцки думата е антропоморфизъм. Значи, говорим с човешки изменения, нещата, които са духовни. Сега, така Божите очи, и това са неща, които наистина не разбирам, че това са неща, които определят, че Бог е навсякъде, Бог е всичко, Бог чува всичко. Но Бог не е човек. И понякога се представим Бог като човек, едва не тук, там, може да бъде само на двете места. Бог е навсякъде. Дали Диана каза, понеже в него живеем, ние се съществуваме в него. Сега, после в Псалом 145:18 каза така. Псалом 145:18. Господ се близо при всички, които призовават. При всички, които с истина призовават. Значи виждаме, Бог не се влияе от изпитанията, не се влияе от ситуациите. Той иска сърца, които да бъдат чисти искрени пред него. И той винаги е готов да дойде наистина да види, да чуе. Вижте, израелтяните, макар да бяха Божи народ, тези хора мълчаха, почнаха там и си работиха. Бяха недоволни от старцова, че
Бог виждаш, ама нищо не правеше, защото те не викат към Бога. Когато тогава и Филип почна да викат към Бога, Бог ги видя, Бог слезе, Бог чу, Бог ги избави. Това е принцип, който работи и днес. Когато викаме към Бога, той начува, той вижда и след той ще ни избави. Така че това е истината. Сега в притча 15:29 казва така. Притчи 15:29. Господ далече от нечестивите, но слуша молитва на праведните. Значи, сега, защото някой ход казва, ама всички се молят. Ама чакай. Че се молят, ама някой молите отиват до тавана, ако мога да кажа. Ще кажа, защо? Помните Фарисеяна и Бирника, и двама се молиха. Фарисеяна се молиха да увидят другите хора, да чуят колко е праведен. Той казва така, после да седмицата там, мисълта ги е край на писанство. А другия пан долу каза, Господи, прости ме, аз съм грешник. Тогава Исус каза, няма ли голяма традиция да боиш от горите, а този, който падна долу, той да се оправдам. Така че важно е молитвите да бъдат чисти пред Господа, да бъдем искрени. Сега, винаги има две група хора, вярващи и невярващи, а от вярващи има две група хора. Едни, които усилят истински, и други, които само религиозни, за жалост. Така че нека да бъдем тези, които са истински пред Господа. Сега, в Първо Солунце 30 така относно темата. В много послания четем стихове, в които наистина Бог ни говори, че е важна молитва и това най-че се молим за друг. И това е сила. Вижте, това не е така просто. Не е така просто някакъв разговор. Има сила във всичко. И Бог го напълва нещо. В Първо Солунце 30 казва така. Нощем и денем се молим преусърдно да видим лицето ви, да допълним това, което не остига на вярата ви. И нощем и денем казва се молим. Значи винаги на всяко време може да се молим на Бога. Няма специално време. Сега някакво се специално време, на специално място, през специални... Няма такива. На всяко време, да, като съм в църква, има време за молитва. Въобще има време за молитва. Но хубаво човек да има самостоятелно време, в което наистина да стои пред Господа. Вижте сега, когато се молим, какво стане сега. Представете, Петър е там около 16 го държат, стои там в тъмницата, а църквата една хора се молят. И какво ставиш сега? И така те вадяха Петра. И през същата нощ, когато Ирод ще да го изведе, значи на другия ден Петър ще лежи вънка, кой ще стане, Бог знае. Може да го уби, как направи с Йоанна и брат Яков. Обаче какво стана сега? Обаче Бог имаше друг план. И през същата нощ, когато Ирод ще да го изведе, Петър спеше между двамата войници, около са две вериги, и стражарите пред вратата върнаха тъмницата. И ето един ангел от Господа. Виждаме, Бог изпрати ангел от небето. Сял за Петра. Какво става сега? Вижте сега, това е интересно. Петър спеше между двамата войници, около две вериги, и стражарите пред вратата върнаха тъмницата. И ето ангел от Господа да стана пред него, и светлината осия килията, и като побута Петър го по ребата, разбута го и му рече му, стани бързо, и веригите паднаха от ръцете му. И ангел рече, опаши се и уби сандалите си. И той стори това. Тогава му каза, облечи дрехите си и дойди под ремене. И Петър излезе да го следваше. Петър знае, че извършението от ангел е действителност. Може Петър, вижте, Петър спеше. Събужда за Филипик и не знае още спи ли, или е просто сънува или нещо, или това е реално. Виждаш някой, всеки един ангел не дължи на човека. И обаче в Петър се покори. И когато излезе всичко от мен, Петър си каза, какво става тук? Какво става? Мисли, че вижда видение. Мисли, че вижда видение. А като преминаха първата и втората стража, дойдоха от държавата порта. Представете се, има стражи, които го чакат там, които стоят там. Има хора, има врати, има хора, които стоят там. Наш ангел и Петър минават, без никой да ги види. Това е Бог. Значи няма, да кажа, по-човешки няма как да се обясним. И вратата и тя им се отвори сама. И като излязоха през нея, изминаха една улица и ангелът веднага се отиде от него. И Петър, когато дойде на себе си, рече, сега наистина знае, че Господ изпрати ангел си и ме избави от ръката на Ирода и от всички, което едисти ли очакваха. Той знаеше какво се ще стане. Но той беше се премирил, защото всичко е ръката на Господа. Той сега не може да прави нищо. Но Бог го избави. И сега думата, знаеш, че Бог го отволна всичко. И сега вижте. Ще дам още няколко примера от Словото Божие. Че ангел Господ избави. Даниил 3 глава, 25-26 се казва така, може да се седахме всяка ден. Тримата приятели не се покориха на образа, който направи Навуходоносор и бяха принени по да пише. И тогава цар Навуходоносор скочи смаян и попита съветниците,
Не хвърляхме след огъня трима мъже обързани. Те отговориха, вярно ли, царо? Тримата бяха хвърлени. Обаче той каза, ето виждам 4 мъже развързани, 4. Значи се дадахме, имаше още един вътре. И кой беше той виж сега? Които ходят след огъня, без да имат никаква повреда и позиция си четвъртият прилича син на боговете. Иначе Господ изпраща ангела си. Там, кой съм да кажа, когато сте в огнено изпитание, когато не видиш, когато си какво да правиш, значи Бог изпраща ангела си и нещата се оправят. Да, не става по нашия начин, става по Божия начин. Тогава Новославен каза, благословен да бъде Бог с Седрак, Месак и Абедnego, който изпрати ангела си и избави слугите си, които като се оплакаха на него, не послушаха заповедта на царя и предаваха телата си да не служат да се покланят на друг Бог, освен на своя си Бог. Моя газ, една подобна история се получи с Даниил. Даниил, знаете, имаше една забрана, никой не само на друг Бог, освен на който зарече царя. Даниил отваряше вратата, се молеше. И тогава имаше хора, които наклеветиха и Даниил хвърляха в рова слововете. Значи, тя е дълга история. Даниил 6 глава. И когато хвърляха в рова слововете, царя вечерта не можа да спи. Защото Даниил беше от неговите добри съветници. И на другия ден отиде при него и си каза, Даниил, жив ли си, какво става с тебе? Виж какво става сега, Даниил 6 глава, 22. И като се мръжи при рова, извика съжален глас на Даниил, Даниил, служители на живия Бог, твой Бог, който ти служиш непрестанно, може да ти избави от ловите. Те бяха ловове, които там няма измама. Тогава Даниил каза на царю да се жив до века, моят Бог и прати ангел си да затвори устата на лововете и няма повредих, защото се намерих не пред тебе, още и пред тебе, царю, не съм станал никакво прегрешение. И съветът почна нататък. Даниил излиза, след това царя хвърля другите на клеветиха. Знаете какво стана с тях? Още пътя ловите разкъска. Вижте, Бог поругаем не бива. Когато седаме Господа, може понякога да имаме през изпитания. Никъде ни кажа, няма да има такива неща. Но, значи, щом сме с Бога, щом сме верни на Бога, Бог ще напрекара, защото Той ще бъде с нас. Виждаме, че Седрак, Месак и Абедnego, Даниил, мога да кажа погледните, също има и още един случай, в който е Авраам, когато Бог каза, дай си на хланата море. Той не му каза, не се притеснява, това е изпитание, той не му каза така. Той не му каза, не се притеснява. Сега никога че 22 гласа на Битие, знаем, че от началото ние знаем края на самата история. Обаче, Авраам не знаеше какво ще става. Той каза, дай стена си там. И когато Авраам тръгна, и може да какво става същото на Авраам, 3 дена пътува до мястото. И когато отида нагоре, той му каза, татя, тук е дървата за огня. Къде е жертвата? И тогава той каза, на хълма, Господ ще промисли, или авария. Искам да кажа, че хълма има на място на Божието обещание, на Божия промисъл. Понякога имаме път, който да извървим. Понякога сами, понякога с Бога, понякога без Бога. Има всеки, които трябва да преживеем. Но, разберете ме, никога не се обезсърчавайте. Знаете, че ако Бог допуска нещо, той винаги има изходен път. Има изходен път. Не знам как ще стане. Някой казва, къде е изходен път? Диви си как. То не е в твоята презумпция да мислиш откъде дойде. Еремия 33 каза така. Извика към мен и ще покажа велики чудни неща, които ти не знаеш. Толкова. Псалом 55 каза така. И през един напас. И аз ще избавя и ще ме прославиш. И вижте, Бог винаги изпраща ангели си за своите си. Това е в Евреи 1.14. Ще прочета няколко стиха се. Вижте. Сега дума, Бог изпраща винаги от небето помощ, там, където има нужда. Кога и как става? Нас не може да кажем сега Бог как действа, но може да кажем, че наистина Той го прави за своите си. Евреи 1.14 казва така. Не са ли те всички съжалени духове, изпращани да служат на тези, които ще наследят спасение? Това го прави Бог. Когато помня на Господа, Бог знае как да избави. Сега има лъжеучения, които казват, трябва да се молим на ангелите, ти трябва да позна ангел си. Няма такова учение никъде. От нас не се иска само на ангелите, не да ги познаваме. От нас се иска само на Бога. Словото Божие каза, има един Бог и един ходатай между Бога и човеците. Това е Христос Исус. Не само на Бога, чрез Христа. Вече Бог решава как да избави, как да се получи. Така че не наша работа. Псалом 33:17. Аз ще прочета, има двата псалом за насърчение. Псалом 33:17 каза така. Ето,
окото на Господа е върху ние, които му се боят, върху ние, които се надяват на Неговата милост. Слава бъде на Господа. Когато опавим на Господа, може нещо да разбираме, може нещо да не е понятно кое как се случва, но знаем, че Бог е в контрол на всичко и нищо не става без Негово знание. Нищо не става. И каза така, в Псалом 27, Господ избавя душата на слугите си и никой, който уповава на Него, няма да бъде осъден. Виждаме какво често слово. Понякога ни се размерваме нашето християнство, колко успешно спред това, което се предбира на тази земя, което имаме. Обаче Бог каза, нито един няма да бъде осъден. Сега думам, да не е важно християнин да устои до края, да остане верен до края. Самия апостол Павел казва така, вижте, всичко ще се измет само Христа да придобие. И после има и си, който е много силен. Филипени 13 казва така, дано всякак достигна до басейнът на мъртвите. А преди си казва така, дано уловя това, за което бях уловен от Христа. Това са много дълбоки думи. Сега дума, да разберем това, за което Бог ни е призовал. Да ни проправим един цял празно, разбирате ме. Ето сега ни се събуждаме, през сега правим при неща, това е нашия живот. Това е на себе си. Обаче въпросът ми е в този ден, който преминаваме, какво може да правим за небето? Нека да открите към Господи. Ако не имаш нещо да свършиш, помогни да го разбирам. И вярвам, че Бог ще облади всеки от нас. Ще рибарите не бяха много огромни хора, но бяха верни. Ще кажам тези неща. Словото може не го спестяваш да разберем, че някой казва, аз не разбирам много, не знам как да говори, нямам риторика, няма. Вижте, му си заекваш. Му си казва, аз заекам. Гидеон каза, аз съм най-малкия. Когато дори служението към нас, не виждам това, което сме. Обаче Бог каза, ела, въпреки това, което си. Защото не е ти, аз ще направя. Така че, когато им се на Господа, нека да опамим на Бога и знаем, че Бог е този, който върши нещата в живота ни. Слава бъде Господа. Сега, какво направи Петър, вижте сега, след като беше освободен. Това е много важно сега. Петър ни каза, край аз спирам така вече. Ядах бой, затворя вече едва не, край, това е моето. Свърши моето християнство. Не, ще направи сега. Словото Божие каза така. И като поразмисли малко, дойде при къщата на Мария. Сега да виждаме, че Петър вече излязъл от затвора, за свобода е вече и вече почва да разсъждава сега. Какво се случи? Видение ли беше това? Видение ли беше? Истина ли беше? Това не може да се види още. И видимо го каза, почва сега да разсъждава. Къде ще са моите хора? И като поразмисли, дойде при къщата на Мария, майката на Йоанна, чието презиме бе Марко, където бяха събрани, мнозина се молят. Виждаме, не хиляди, мнозина, 10-12 човека. Петър беше в затвора, те се вадат в една срека се молиха. Виждаме, че унесли 16 войници, не бяха пет нищо. Имаше две врати, бяха отворени. Имаше голяма врата и тя беше отворена. Никой не ги видя. Когато оплаща на Господа, когато се преката на Господа, нищото свет не може да се спря, разбирате. И когато имам още повече тя молитва пред Бога, молитва е сила, разбирате. В Яков каза 5:16, молете се един за друг, защото голяма има усърдната молитва на праведния. И какво стане си? И какво бе? И когато похлопа на вратата, в портата, той ти пред къщата, сега да хлопа Петър. Една слугиня на име Рода излиза да послуша кой е. Те иска да чуят, че бяха вътре оплашени. И щом позна Петровия глас от радост, не отвори портата, а се тече да извести на Петър, че Петър се предал. И след тя, от голямата паника, чуя, че Петър е отвънка, не отваря, ама отива каза на другите, Петър е отвънка. А те рекоха, ти си луда. Но тя настояваше, вижте интересно, те са една група хора, молят се Петър да излезе, а Петър излезе навънка, тъй като това не може да бъде. Това е интересен парадокс. Но тя настояваше, че това нещо, което им каза, е вярно. Тогава те думаха, това е неговия ангел. Едва не търсиха сега нещо. Тя не е добре. И Петър продължаваше да хлопа. И като отвориха, видяха и го и се смаяха. И знадаха се, че молитвата им отговорена. Искам да кажа, че когато се молим на двете, Бог иска да извърши, да даде отговор на всяка молитва. Словото Божие казва така, искайте, ще ви се даде. Хлопайте, ще се отвори. Търсете, ще намерите. Защото всеки, който иска получава, всеки, който търси намира, всеки, който може да се отвори. Виждаме, че дава отговор на всеки. От нас иска да постоянство, разбираме. Проблема много пъти хората губят, насърчават се, поради че не се молят постоянно, не постоянстват и така да кажа, се получава едно лабилно християнство. Хладко. И тогава няма и молитва,
няма молитвен дух, няма отговор, защото и теб те няма. Трябва човек да бъде постоянен на Господа. Ревността за Господа не трябва да напуска. Любовта към Бога, любовта към ближните, любовта към Божия промисъл за нас и за света, който живеем. Сега, и вижте сега, тук е нещо, което е много интересно. Бог извади Петър, обаче какво стана с тези войници? Вижте, войниците не видяха нищо. Словото Божие каза така, а Петър продължаваше да хлопа. И после какво стана сега? Като се съмна стана немалко смущение между войниците. Какво става с Петър? Те чакат Петър да изкарат в затвора, обаче него го няма. А Ерод, като го потърси и не го намери, изпита стражарите и заповяда да ги погубят. И слезе от Юдея и Кесария и там живееше. Вижте колко не са страшна история на Кайтес. Тези хора, които бяха там, те твърдиха, бяха избити, защото не можаха да опадат Петър. Но вижте, когато Бог се меси, никой не може да отвори затвори. Това е нашия Бог. Сега искам да кажа няколко истини от цялата история. Вижте сега. Исаия 55 глава, 14 стих наистина се каже. Самото Слово Божие, което Бог изпраща, той винаги върши нещо, което е това, което Бог изпраща за необходимото. Тук, макар че църквата преживяваше от изпитание след изпитание, но това не беше причина църквата да не се намалява. Те се примножаваше. Ще към тези неща. Някой път каза, живеем в трудни времена. Ама вижте сега, да времето дали е хубаво, дали е лошо. Това не трябва да има никакво значение за християните. Християните трябва да бъдат християни и в хубавото, и в дъжда, и в снега, и в слънцето. Няма никакво значение. Сега виждаме какви изпитания преживяваха църквата, обаче Словото Божие каза така. Между това Божието учение растеше и се множаваше. Интересна работа. Те не се страхаха. Те продължаваха и хората още като виждаха ревността им, вярата им, Словото, и те тръгнаха по дирем. Църквата разлаща всеки дневно. И сега, искам да кажа няколко истини, които са от този пасаж. 5 неща, които искам да кажа. Първо, имаше проблем и църквата се молеше особено на Бога. Значи не трябва никога да игнорираме проблемите, да кажем, ама сега това е принос на или кой се трябва да спасява сам се оправа. Това не е християнство. Словото Божие казва, църквата е Христово тяло. И когато в тялото една част страда, трябва цялата част друга, това се участва в него, съвкупна. Словото Божие казва, радвайте се с които страдат, плачете се с които се плачат. Така че, ако някъде няма проблем и нужда, нека вземем проблема върху себе си, се молим за друг, да постим, да кажем да Господи, защото това е част от цялото, защото не сме едно тяло Христа. Второ, колкото повече Божии хора биваха отеснявани, толкова повече ставаха преданности за Бога. Това е реалността. Така че никой не трябва да търси някакъв аргумент, че това не времето лошо, сега ето има някакви църкви в Африка, там ги избиват, има църкви, се правят някъде там в Азия, да има такива неща стават. Обаче това не е причина хора да не вярват. Да, може да знаеш, може да избият някого. Да, таква е реалността, но това не трябва да е причина. Ще даме на Словото Божие. Първи век, когато Нерон ги палиш живи, ходиха и живи на зверовете. Да не мисли християната да спря. Напротив, още по-с по-голяма реалността на мъжа. Така че, изпитанията в този свят не трябва да бъдат причина да държат от Бога. Напротив, трябва още по-голяма реалност да напред. И след това, когато се молиме, трябва да вярваме, че Бог може да ни отговори. Ще кажа защо? Не се моли просто само и така да ми номера. Вярвам, че този, който се молиш, Бог има сила да отговори. Помнете Корнелий. Корнелий не познаваше Бога в пълнота, но правеше милостини и живееше един благословен живот, според това, което може. Имаше да си богобоязан. И когато чу Бога, той ще спете вече. Когато се обърна, чрез него повярват целия му дом. После имаше Диана 6 глава, да имаше надзирател. Когато бяха Павел и Сила, когато остана една земята там в една тъмница, когато Бог ги освободи, тогава той иска да се самоуби. Назад така не се представи и тогава пита, какво трябва да прави Господа да спася? Така да повярва Господи Христа срещу себе си и целия си дом. И така стана. Искам да кажа, че винаги има алтернатива. Ти не си посилен да спрекат, чрез тебе можеш да спаси дома ти. Но нека не правим нашата част. Да бъдем свидетели за семейството, дома си и чрез нас наистина благата вест да достигне до тях. Тук те може да изчем. В Ефесяните 20 Словото Божие казва така,
че Бог може да прави несравнимо повече, отколкото искаме ние вземе. Много повече. Несравнимо повече. Така че ние понякога хора се ограничаваме. Ти даем, ти ми стига. Значи Бог ще има неща, които желая да ти даде. Било физически, било духовно, било като дар, било като таланти. Просто не ви ограничава Бога. Моли се на Господа да бъде Него, той знае най-добре какво ще е. Сега, и Бог винаги има изконен път, това е много важно. Винаги има изконен път. Може да не го разбираме как става. Сега, примерно, Петра сега излиза оттам, салуташе. Сега, той биден ли не, или нещо живо. Още няма представа какво стана, но виждаш факта, какво се случи. Така че, винаги ще има изконен път в тази ситуация. Така че, не трябва да се разсърчаваме. Напротив, винаги да продължаваме да се можем за друг и да вярваме, че Бог може да прави много повече. И нещо, което е винаги, когато се семето на Божието, винаги има резултат, вижте. Тези хора ги мъчиха, биеха ги, но те говориха. И когато се говори семето, винаги има резултат. Вижте сега, ще прочетем един стих само накратко. Екклесиаст 11 глава. Екклесиаст 11 глава, казва Словото Божие, казва така. Екклесиаст 11 глава казва така. Сей семето сутрин и вечер. Не възлижа ръката си, защото не знаеш кое ще успее, това или онова. Или дали ще се и двете еднакво добри. Вижте колко е така. Сега относно деяния на апостолите, там Словото Божие казва, че чрез първата църква бяха поверали първо 3000 човека. И тук те продължиха. Деяния 4 глава, когато стана чудото там пред храма, и тогава почнаха вече наистина изпитанията за църквата, те продължиха наистина да говорят на хората и ще поставя. И когато още говориха на людите, свещениците, началника на храмовата стража, садокеите надоха върху тях. Възмутени за дето, те получаваха людите и проповядаха да се назряна. И те сложиха ръце на тях и поставиха ги по стража, защото беше вече вечер. И мнозина от тези, които чуха Словото, повярваха. И защото на повярвате беше 5000 човека. Виждаме, нещата хващат ги, хващат това, обаче хората чуват Словото. Кое каже да вярват? Това, като виждат ли това, което чуват? Словото Божие. Словото Божие е това, което се докосва стата на хората и ги води към Бога. Така че, каквото изпитаме да преминаваме, нека да не представяме само на Господа, знаем, че Бог има изконен път и знаем, че наистина всичко е в Неговите ръце. Нека Бог да благослови. Слава на Господа. Някой, ако се нещо да каже,